В годините на пандемия разпространението на обичайните вируси и бактерии беше сведено до минимум заради ограниченията. Всичко има в момента. Ние виждаме една много смесена патология. Болестите преди имаха сезонност, докато сега моите наблюдения са, че има от всички вируси в момента активни. Има варицела, заболяване, което беше много характерно за пролетно-есенния сезон. Вчера имах случай на детенце с скарлатина. Скарлатина аз не бях виждала 2 години. Според регионалната здравна инспекция, данните не са тревожни. Преди началото на COVID-пандемията, броят на случаите на заразени с варицела е бил приблизително същия. Варицела наистина имаме регистрирани доста случаи. Спрямо 2021, говоря за 2022, но спрямо годината, когато нямаше COVID, долу-горе е най-съща е заболеваемостта от варицела. В първата половина на януари са регистрирани общо 39 случая на инфектирани с варицела. Само за миналата седмица броят им е бил 21. В сравнение с същия период година по-рано ръстът на заразените е двоен. Според данните на здравната инспекция, тогава случаите са били едва 19.